Здравейте, приятели на VTM Gaming, аз съм Distex и днес ще ви представя играта Dead Block. Преди да започнем да играем, ще ви разкажа малко за нея. Това е игра с зомбита, в която играчът трябва да попречи на зомбитата да влязат в сградата. Докато им пречи, обаче трябва да търси специално нещо, т.е. китара, с която той да засвири, защото зомбитата в играта обичат да слушат рок музика, като засвири се минава към следващото ниво. И общо взето това е всичко на играта. Сега предлагам да започнем да играем. И тъй като аз гледах туториала и според мен е абсолютно безмислено да го гледате и вие, защото нищо не показва особено, предлагам да мина към първото ниво, фактически Динър. Трябва да изгледате тази катсцена, за да добиете някаква представа за играта. In today's episode, full of thrilling horror, the dead engulf a small diner. Like a flood of rotten flesh, drowning all life within it. Starring Jack Foster and Mike Bacon as the brave Boy Scouts. Will they stand and fight together? Dead Block. Това обяснява, нали, че трябва да се намери китара, да се засвира нея, за да се мине към следващото ниво. Така че нека да започваме, предлагам аз. Ето тук ще излязат всичките елементи, които трябва да се намерят. Когато съберем всичките, започва да се свири и се минава към следващото ниво. Че предлагам да почваме да потърсиме. О, пистолет. Не знам за какво са тия болчета, намирам ги още от туториала. Не са ми послужили за нещо до сега, но като има да взимаме. Предлагам тук да построиме. Горе-долу стабилно. Може да контролираме Майк. Майк е бойскаут, който умее да намира бързо разни предмети, което може да ни от полза. Сега ще чупим малко с него, за да събереме дъски. Да се пазим от зомбитата, разбира се. Трябва ни ключа. Така с контрол може да повикваме другия герой за помощ, тъй като момченцето не е много високо и не може да забива по-високо дъски. О, момчето намери някакъв капан за зомбита. Като за такъв вид игра, според мен графиката не е лоша.
Това всъщност са някакви бомбички, като ги метнеш, биват зомбитата. Така, разрушим и тези работи. Аз предлагам. Зомбите слушат рок и се радват много, между другото. Ти гледам. Сега какво ще се може да правим, никой не знае. А те докато слушат рок не могат да ни нападат, така че ние можем да ги избием как си искаме. Ако имаме паричка, може да пуснем в джубокса, за да почнат зомбите да танцуват и да ни нападат. Ще го бива. Че пистолетната пак се събират дъски, което е доста интересно. Като пистолетните дъски. Ето, намерихме две части, там само да намерим китарата и да минаваме към следващото ниво. Но обичам, че по туалетните, не знам защо ме е забавно. Може ли да чупим това? Явно не може. Тук може да си вземем кола, ако искаме. И успяхме. Тук в едно от тия пъти трябва да има китара, няма начин. Просто не е в това, значи е в горната кутийка, коледната. Няма китара. Хубаво да чупиме горе-долу всичко, което виждаме, защото така събират повече дъски за напред. Както да е. Продължаваме да търсим за китарата. Защото... Бендици, бро. Сега трябва да отидем и да свирим китарата и да минем към следващото ниво. Всъщност музиката ги унищожава.
Така че това е. И с това мисля да завърша днешния епизод. Надявам се да ви е харесало. Чао от мен и до следващия епизод.